Някои думи за срещата да кажа. За срещата ми не се получи много добре, ама ми хареса по общи линии. Очаквах моят отбор да победи, но нищо, стана шоу. И надявам се хората да са доволни от това, което видях. Печели за втори път конкурса по забивки. Как се чувстваш? Добре се чувствам. Искам да благодаря на всички, които са вярвали, че спечела. И съм обещал на едно момче, Данчо от Славя, да му пратя много поздрави. Пращам му ги. И това е. Това е всичко, което мога да кажа. Да.